къде. Добре, с какво продължаваме? Днес е 14 февруари. О, да. За мнозина това е ден на любовта, ден на влюбените. Да. На това не посвещава и днес темата на нова Велина Сашева. Предлагаме ви сега част от нейния филм. Да, всъщност тя разказва няколко истории за любов, а от тях ще убедите и, че продължението на любовта е, понякога може да звучи доста изненадващо и неочаквано. Да видим. Велина Сашева. Шангил, на турски означава щастливи хора. В България, като се омъжиш за турчин, може или да убиеш много предразсъдъци, или да родиш много любов. Златоела и Иит, с фамилия Шангил, наречени да бъдат щастливи. Иит дошъл от Измир в София през 2007, да стане инженер в Техническия университет и после да емигрира в Штатите. Не само срещнал Златоела, от година и половина негова съпруга, но приел и вярата й. Сменил полумесеца с кръст. Тя каза, че иска да се омъжи в църква. Аз също харесвам църквите. Да, но за да се оженим в църква и двете страни трябва да са християни. Беше въпрос на мой избор, да кажа да или не. Ти ли поиска от него той да си смени религията? Никога не бих поискала нещо подобно от човек, ако той беше казал не. Нямаше... Не, сватбата прави семейството, така или иначе. Дом като галерия. Любовта на съпругата творец към съпруга творец. Художника Димитър Киров, Дикиро, който почина през 2008 година. Живя и твори в стария град в Пловдив, заради чувството да си вкъщи. От началото ли се познава, че любовта е любов? Не. При мене не беше така. Мен ми беше смешен в началото. Имаше една бенка тук и даже някаква тръпчинка и ми беше много смешен, чак така. Весел, хубав. Този стол винаги вечер си стояхме да си кажем кой какво е направил и даже плачеше на някои филми, плачехме заедно. Смъртта не ни разделя. До края ние сме заедно. Темата на ново днес след новините за историите на любовта.